Казвам се Атанас Йовков, роден съм и живея в град Смолян. Развивам се в две посоки. Работя като електропроектант, работя и като застраховател. Семеен съм, живеем в собствено жилище. Семейството ни е 4-членно. Преди няколко години в мен се зароди идеята да си направя фотоволтаична система, за да мога да обезпеча нуждите от електроенергия на моето домакинство. Реално започнах да събирам информация, основно от външни източници, къде, какво, как се прави. И преди 2 години започнах изграждането на моята фотоволтаична централа. Тя е с мощност 10 кВт и е изградена на покрива на сградата. Особеното при моята фотоволтаична централа е, че е разположена на целия покрив, насочена на изток, на юг и на запад. По този начин аз успявам да обезпеча домакинството ми почти през целия ден с енергия от слънцето. Първата причина, поради която започнах е, че не ми харесваше как мирише навън зимата. Пушека от печки и то по-скоро пушека от хората, които се отопляват на въглища. Когато съпругата ми постави пране на терасата, то след 1 час вече миришеше на въглища. И понеже аз не исках да причинявам това на моите съграждани, аз реших да помисля за вариант, различен от това и да обезпеча моето семейство, отопление и консумация с електроенергия, а не да ползвам такива вредни източници на енергия, било топлинна или електрическа. Втората причина беше икономическа. Колкото се може, по-малка част от нашите доходи да отиват за разход за отопление, за битови нужди, за електрическа енергия. Моята идея беше, както казах по-рано, да се опитам да обезпеча жилището ми с енергия през целия ден, а не само по обяд, когато слънцето е най-високо и най-силно, понеже моята система е изградена така, че тя се използва само за собствени нужди. Тъй като, след като направих анализ на потреблението на енергия, аз забелязах, че то е през целия ден, особено в зимните месеци, тъй като все пак живея в къща, няма кой да ме топли отляво отдясно, тя отвсякъде е изложена на атмосферни условия. Това беше предизвикателството да направя системата така, че тя да може да обезпечава жилището ни през целия ден, от изгрев до залез слънце. Но трудности не съм срещал при изграждането на системата. Даже беше забавно. За последния отоплителен сезон, който при мен беше изцяло на електричество, моето жилище е изразходило 5000 кВт за отоплителния сезон от октомври до почти края на май месец. Като от тези 5000 кВт, 2800 кВт бяха от слънцето. Като изчисленията са точни, понеже аз съм сложил уреди за измерване на електроенергията на почти всички енергоемки уреди в къщата. Понеже се отоплявам с термопомпа, термопомпата си е с отделно мерене, бойлера за топла вода също е с отделно мерене. Така че имам точни числа за изразходената енергия, за отопление и за битови нужди. И смятам, че резултатът е доста добър, тъй като изразено в числа, реално аз за отопление платих около 600 лева, всъщност под 600 лева за целия отоплителен сезон. Енергията, която аз произвеждам от слънчевата система, я използвам може би на 75%, като съм направил моя система за съхранение на енергия, като излишната енергия от слънцето я съхранявам под формата на топла вода. Направил съм система от няколко съда с вместимост около 1600 литра, които, когато няма нужда от слънчева енергия в жилището, тя се насочва към термопомпените агрегати, които пък загряват този обем вода.
След това този обем вода го използвам през нощта за отопление, когато няма слънчева светлина. Или аз акумулирам, така да се каже, електроенергията, я превръщам в топлинна енергия и по този начин я акумулирам. Тъй като смятам, че монтажа на батерии за съхранение на енергия не е еко, ако мога така да се изразя. В момента съм изградил още една система, която е експериментална. Тя е така наречената система слънчоглед, която следи Слънцето от изгрев до залез. Като идеята на тази система е да обезпечи горе-долу същото жилище като моето, с доста по-малка инвестиция и отнемайки доста по-малко място. Тъй като в случая аз съм взел почти целия покрив с фотоволтаични панели, за да мога да обезпеча моето жилище. За мен най-важният етап беше да подбера възможно най-качествено оборудване, тъй като на нашия пазар в момента е залят от фирми, които предлагат фотоволтаични модули, инвертори, всички части, които са необходими за да се изгради една такава система. И на мен най-важният етап в случая ми беше да подбера възможно най-доброто оборудване, тъй като тази система трябва да работи минимум 20 години. И аз реших да заложа на възможно най-качественото оборудване, за да мога във времето да не правя ремонти, да има максимален добив на енергия. Също така много важна беше безопасността за мен, тъй като все пак се правят монтажи на покрив. Това е една конфликтна част от къщата. Тук в последните години има доста бурни ветрове, което наложи да обмисля доста сериозно самия монтаж. Да бъде здрав, да бъде качествен и да издържи във времето на всички тези природни бедствия. След като избрах оборудването, направих електропроект, обърнах се към колега, който да направи конструктивен проект, за да може всичко да бъде издържано и да съм сигурен, че това, което монтирам на жилището, няма да направи беля. Все пак тук играят деца, наоколо имам комшии. След това изградих системата, включих я в енергийната мрежа на моето жилище и започнах да правя изследвания, измервания. Важен етап от моята работа беше да събера и систематизирам информацията, за да мога да я споделя с хора, които нямат възможност, нямат било финансова или да си поръчат консултантска услуга. Идеята ми е това нещо да го споделя и то да стане достъпно до обикновените хора. Защото за пръв път, когато аз реших да правя такова нещо, 5 киловата струваше 50 000 лева. А сега съм сложил 10 киловата за 20 000. Така че разликата е огромна. И една от основните ми мечти е да мога това нещо да го споделя с хората и да стане достъпно. За мен лично изпълнението беше лесно, но това се дължи на опита ми досега в тази сфера. Но ако трябва човек да тръгне от, де се казва, алта, не е запознат с темата, със сигурност ще има нужда от консултант. От човек, който да го насочва, да му казва къде трябва да се обърне голямо внимание. Тук визирам момента с избор на оборудване. След това да бъде запознат с нужната документация, защото всичко това е важно да бъде и законно в края на краищата. И така хората, когато решат да направят една така инвестиция, в края на краищата да има ползи за тях, а не да има бъдещи минуси. Така че според мен хората, които не са запознати с темата, най-добре да се обърнат към консултанти, но съветвам ги да внимават много. Да не търсят консултанти във Фейсбук, в мрежата, по-добре според мен е чрез лични препоръки от близки и познати.
тъй като рекламата в мрежите е огромна, но качеството, за съжаление, е на много ниско ниво. Въпреки всички негативни мнения около мен, че това са много пари, че е инвестиция, която няма да се възвърне, аз съм много доволен от това, което направих, тъй като вече имам реални резултати, които опровергават мнението на хората, че инвестицията е на празна. Практически моята система вече се изплаща, но на първо място аз съм много доволен, че успях да обезпеча моето жилище с електроенергия. По този начин реално аз си направих сигурност. Защото каквото и да се случи с, да кажем, в един зимен период, при една голяма буря, нямаме ток за 2-3 дни от енергоразпределителните дружества, моето жилище ще бъде обезпечено с електроенергия.